Ето така изглеждаше улицата на 16 април. Заради непрестанните валежи от общинското предприятие комунални дейности не можеха да започнат работа, тъй като по план настилката трябваше да бъде изцяло подменена в разбития участък. Въпреки това, заради многото сигнали, временно бяха закърпени най-големите дупки, които създаваха предпоставки за ПТП. След това се изчакаха благоприятни атмосферни условия, за да се подготви настилката за цялостно преасфалтиране. За първи път от много години се извършва цялостно асфалтиране на улици. Така че наистина доста са износени, получаваме сигнали от 30-40 години за неремонтирани улици, но така или иначе там, където е най-тежко положението, примерно както беше улица Розова долина, реагираме веднага. Хората така започват да проявяват и по-големи изисквания, виждайки, че наистина се работи. Аз ги разбирам и се надявам всички да бъдат доволни, след като приключат ремонтите.